Стопанинът Димитър Петров беше на ръба на отчаянието. Вече 3 дълги месеца, откакто старият му ратай, Иван, изчезна безследно, без дори дума за сбогом. Никой не смееше да припари до Цар, могъщият бик на фермата. Всяко приближаване до животното, тежащо почти половин тон, завършваше с яростна атака. Цар се беше превърнал в истинска заплаха и скитните поля на ферма Слънчев склон, сгушена в полите на Стара планина, недалеч от китното селце Боженци. Въздухът във фермата тегнеше, пропит с тревогата на Димитър и негласния страх на останалите работници. Дните се нижиха в безплодни опити да се намери решение за буйния нрав на Цар, а нощите носеха на Димитър само тревожни мисли и спомени за по-добри времена, когато смехът на покойната му съпруга Маргарита оттекваше из двора. Точно тогава, в едно мрачно вторнишко утро, сякаш изпратено от самата съдба, се появи момчето – Гавраил. Едва 5 годишен, той пристигна с улющена жигула, докарана от словоохотлива социална работничка от близкият областен град. Детето, с тънки крачета и ръчички, изцапани с прах от дългия път, беше син на далечна братовчетка на Маргарита, жена, която Димитър смътно си спомняше от редките семейни сбирки. Гаврил нямаше никого другиго на този свят. Майка му, Камелия, бе починала неотдавна, оставяйки го сам да се бори с неразбираемия и често враждебен свят на възрастните. Димитър, мъж на 58 години, с лице обрулямо от вятъра и белязано от грижи, с мъка скриваше неохотата си да приеме детето. Преди 2 години бе загубил своята Маргарита заради коварна сърдечна болест и оттогава живееше единствено за работата във фермата, превърнала се в негово единствено убежище и смисъл. Мисълта да се грижи за малко момче, за същество толкова крехко и невинно, го плашеше повече от всеки разярен бик. Той не знаеше нищо за отглеждането на деца. Ръцете му, загрубели от тежкия труд, бяха свикнали да държат юзди и вили, а не малки доверчиви ръчички. Фермата, с нейните ежедневни опасности и суров живот, му се струваше неподходящо място за едно дете, особено за такова, което вече бе изпитало горчивината на загубата. Това момче няма къде да отиде, господин Димитър. Настоя обаче баба Надежда, неговата икономка, докато слагаше чиния с топла супа пред Гавраил. Тя беше дребна, жилава жена на 62 години, с благи очи и ръце, които сякаш никога не си почиваха. Грижи се за къщата и за Димитър повече от 15 години, още от времето, когато Маргарита бе жива и познаваше всяко кътче от душата на стопанина си. Покойната госпожа Маргарита винаги казваше, че семейството си е семейство, колкото и далечно да е. Кръвта вода не става. Нейният глас беше тих, но твърд, пропит с мъдростта на годините и с непоклатимата вяра в доброто. Димитър изсумча, прокарвайки ръка през уредяващите си посивели коси. Не знам нищо за гледане на деца, Надеждо. Тук не е място за хлапета. Повтори той, но в гласа му вече се долавяше колебание. Глупости, отговори баба Надежда, поставяйки решително ръце на кръста си. Тази ферма е видяла как се раждат и израстват много добри хора. Момчето ще свикне. А и ти ще свикнеш. Една къща не е къща без детски смях, Димитре. Откак Маргарита си отиде, тази къща заприлича на гробница. Може би това дете е дар от Бога, за да стопли отново сърцето ти. Гавриил се хранеше мълчаливо, почти безшумно, а големите му кафяви очи, обрамени с дълги мигли, погръщаха всичко наоколо с някакво особено, зряло любопитство. Беше слабо дете с разрушени кестеняви коси, които падаха над високото му чело, и простички износени дрехи, които очевидно вече му бяха малки. Не говореше много. Почти никак. Само кимаше с глава, когато го питаха нещо, сякаш думите бяха твърде тежки за крехките му рамене, или сякаш се страхуваше да не наруши тишината, която го обгръщаше като защитна мантия. В погледа му се четеше смесица от тъга, предврещенна мъдрост и някаква необяснима сила, която караше Димитър да се чувства неловко. Имаше нещо в това дете. Нещо необикновенно, което го привличаше и плашеше едновременно. Целият следобед Димитър се опитваше да избягва присъствието на момчето, потънал в обичайните си фермерски задължения. Но мислите му непрекъснато се връщаха към малкия Гавриел, към тихите му стъпки и изпитателния поглед. Какво щеше да прави с него? Как можеше един закоравял фермер, свикнал на самота и груба работа, да се грижи за 5-годишно сираче? Чувстваше се неподготвен, изплашен. Смъртта на Маргарита бе оставила празнина в живота му, която той бе запълнил с работа, превърнал фермата в единственото си убежище. Сега този свят бе нарушен, а бъдещето изглеждаше несигурно и плашещо.
Въпреки думите на баба Надежда, той не можеше да си представи как това крехко момче ще се впише в суровия ритъм на фермерския живот. И все пак, някъде дълбоко в себе си усещаше, че не може просто да го отпрати. Образът на Маргарита, нейната доброта и състрадание не му даваха мир. Тя никога нямаше да остави дете в беда. Вечерта, докато Гавраил спеше кротко в малката стая за гости, Димитър и баба Надежда седяха в кухнята. Огънят в печката пръщеше тихо, хвърляйки танцуващи сенки по стените. «Той е добро момче, Димитре», каза баба Надежда, нарушавайки мълчанието. «Тихо е, на очите му говорят много. Виждам в тях същата доброта, която имаше и Маргарита». Димитър вздъхна тежко. «Може би си права, Надеждо, но се страхувам. Страхувам се, че не мога да му дам това, което му е необходимо. Страхувам се да не го разочаровам. Любов му трябва, Димитре. Само любов. И малко търпение. Другото ще се нареди». Думите й бяха прости, но изпълнени с вяра. Димитър погледна през прозореца към тъмнещите силуети на конюшните и оборите. Фермата беше целият му живот. Може би, само може би, в този живот имаше място и за едно малко, тъжно момче. Стопанинът Димитър Петров беше на ръба на отчаянието. Вече 3 дълги месеца, откакто старият му ратай Иван изчезна безследно, без дори дума за сбогом, никой не смееше да припари до Цар, могъщият бик на фермата. Всяко приближаване до животното, тежащо почти половин тон, завършваше с яростна атака. Цар се беше превърнал в истинска заплаха из китните поля на ферма Слънчев склон, сгушена в полите на Стара планина, недалеч от китното селце Боженци. Въздухът във фермата тегнеше, пропит с тревогата на Димитър и негласния страх на останалите работници. Дните се нижеха в безплодни опити да се намери решение за буйният нрав на Цар, а нощите носеха на Димитър само тревожни мисли и спомени за по-добри времена, когато смехът на покойната му съпруга Маргарита оттекваше из двора. Точно тогава, в едно мрачно вторнишко утро, сякаш изпратено от самата съдба, се появи момчето – Гавраил. Едва 5 годишен, той пристигна с олющена жигула, докаран от словоохотлива социална работничка от близкия областен град. Детето, с тънки крачета и ръчички, изцапани с прах от дългия път, беше син на далечна братовчетка на Маргарита, жена, която Димитър смътно си спомняше от редките семейни сбирки. Гавраил нямаше никого другиго на този свят. Майка му, Камелия, бе починала неотдавна, оставяйки го сам да се бори с неразбираемия и често враждебен свят на възрастните. Димитър, мъж на 58 години, с лице обрулено от вятъра и белязано от грижи, с мъка скриваше неохотата си да приеме детето. Преди 2 години бе загубил своята Маргарита заради коварна сърдечна болест и оттогава живееше единствено за работата във фермата, превърнала се в негово единствено убежище и смисъл. Мисълта да се грижи за малко момче, за същество толкова крехко и невинно, го плашеше повече от всеки разярен бик. Той не знаеше нищо за отглеждането на деца. Ръцете му, загрубели от тежкия труд, бяха свикнали да държат юзди и вили, а не малки, доверчиви ръчички. Фермата с нейните ежедневни опасности и суров живот му се струваше неподходящо място за едно дете, особено за такова, което вече е било изпитало – горчивината на загубата. Това момче няма къде да отиде, господин Димитър, настоя обаче баба Надежда, неговата икономка, докато слагаше чиния с топла супа пред Гавраил. Тя беше дребна, жилава жена на 62 години, с благи очи и ръце, които сякаш никога не си почиваха. Грижеше за къщата и за Димитър повече от 15 години, още от времето, когато Маргарита бе жива, и познаваше всяко кътче от душата на стопанина си. Гавраил нямаше никого другиго на този свят. Майка му Камелия бе починала неотдавна, оставяйки го сам да се бори с неразбираемия и често враждебен свят на възрастните. Димитър, мъж на 58 години, с лице обрулено от вятъра и белязано от грижи, с мъка скриваше неохотата си да приеме детето. Преди 2 години бе загубил своята Маргарита заради коварна сърдечна болест и оттогава живееше единствено за работата във ферната, превърнала се в негово единствено убежище и смисъл. Мисълта да се грижи за малко момче, за същество толкова крехко и невинно, го плашеше повече от всеки разярен бик. Той не знаеше нищо за отглеждането на деца. Ръцете му, загрубели от тежкия труд, бяха свикнали да държат юзди и вили, а не малки, доверчиви ръчички. Фермата с нейните ежедневни опасности и суров живот му се струваше неподходящо място за едно дете, особено за такова, което вече е било изпитало горчивината на загубата. Това момче няма къде да отиде, господин Димитър, настоя обаче баба Надежда, неговата икономка, докато слагаше чиния с топла супа пред Гавраил. Тя беше дребна, жилава жена на 62 години, с благи очи и ръце, които сякаш никога не си почиваха. Грижа се за къщата и за Димитър повече от 15 години, още от времето, когато Маргарита бе жива,
и познаваше всяко кътче от душата на стопанина си. Покойната госпожа Маргарита винаги казваше, че семейството си е семейство, колкото и далечно да е. Кръвта вода не става. Нейният глас беше тих, но твърд, пропит с мъдростта на годините и с непоклатимата вяра в доброто. Димитър изсумтя, прокарвайки ръка през уредяващите си посивели коси. Не знам нищо за гледане на деца, Надеждо. Тук не е място за хлапета, повтори той, но в гласа му вече се долавяше колебание. Глупости, отвърна баба Надежда, поставяйки решително ръце на кръста си. Тази ферма е видяла как се раждат и израстват много добри хора. Момчето ще свикне, а и ти ще свикнеш. Една хъща не е хъща без детски смях, Димитре. Откак Маргарита си отиде, тази хъща заприлича на гробница. Може би това дете е дар от Бога, за да стопли отново сърцето ти. Гавриил се хранеше мълчаливо, почти безшумно, а големите му кафеви очи, обрамени с дълги мигли, поглъщаха всичко наоколо с някакво особено, зряло любопитство. Беше слабо дете, с разрошени кестеняви косами, които падаха над високото му чело, и простички, износени дрехи, които очевидно вече му бяха малки. Не говореше много, почти никак. Само кимаше с главата, когато го питаха нещо, сякаш думите бяха твърде тежки за крехките му рамене, или сякаш се страхуваше да не наруши тишината, която го обгръщаше като защитна мантия. В погледа му се чете смесица от тъжа, предварителна мъдрост и някаква необяснима сила, която караше Димитър да се чувства неловко. Имаше нещо в това дете, нещо необикновенно, което го привличаше и плашеше едновременно. През целият следобед Димитър се опитваше да избягва присъствието на момчето, потънал в обикновените си фермерски задължения. Но мислите му непрекъснато се връщаха към малкия Гавриил, към тихите му стъпки и изпитателния поглед. Какво щеше да прави с него? Как един закоревял фермер, свикнал на самота и груба работа, щеше да се грижи за малко 5-годишно сирате? Чувстваше се неподготвен, изплашен. Смъртта на Маргарита бе оставила празнина в живота му, която той бе запълнил с работа, превърнала се в негово единствено убежище и смисъл. Мисълта да присъства в една малко момче, за същество толкова крехко и невинно, го плашеше повече от всеки разярен бик. Той не знаеше нищо за отглеждането на деца. Ръцете му, загрубели от тежкия труд, бяха свикнали да държат юзди и вили, а не малки, доверчиви ръчички. Фермата с нейните ежедневни опасности и суров живот му се струваше неподходящо място за едно дете, особено за такова, което вече е било изпитало горчивината на загубата. Вечерта, докато Гавриил спеше кротко в малката стая за гости, Димитър и баба Надежда седеха в кюхнята. Огънят в печката пръщеше тихо, хвърляйки танцуващи сенки по стените. Той е добро момче, Димитре, каза баба Надежда, нарушавайки мълчанието. Тихо е, но очите му говорят много. Виждам в тях същата доброта, която имаше и Маргарита. Димитър вздъхна тежко. Може би си права, Надеждо. Но се страхувам. Страхувам се, че не мога да му дам това, от което се нуждае. Страхувам се да не го разочаровам. Любов му трябва, Димитре. Само любов. И малко търпение. Другото ще се нареди. Една хъща не е хъща без детски смях, Димитре. Откак Маргарита си отиде, тази хъща заприлича на гробница. Може би и това дете е дар от Бога, за да стопли отново сърцето ти. Думите й бяха прости, но изпълнени с вяра. Димитър погледна през прозореца към тъмнеещите силуети на конюшните и оборите. Фермата беше целият му живот. Само може би, в този живот имаше и едно малко тъжно момче. През онази вечер, по време на скромната вечеря, баба Надежда не спря да говори за случилото се в обора. Очите й блестяха от необяснимо вълнение. Никога не съм виждала такова нещо, господин Димикър. Това момче има дарба, казвам ви. Истинска дарба от Бога. Тя оживено жестикулираше с вилицата, забравяйки за почти недопоснатата си чиния. Това беше просто късмет, Надеждо. Чиста случайност. Отвърна рязко Димитър, докато с усилие режеше парче жилаво месо. Опитваше се да звучи убедително, но дълбоко в себе си усещаше как съмнението го гризе. Бикът не е играчка. Всеки момент може да реши да нападне. Не искам и да си помислям какво можеше да стане. Покойната госпожа Маргарита винаги казваше, че някои хора се раждат със специална способност да общуват с животните. Не се предаваше баба Надежда, а гласът й придоби леко замечтан тон. Спомням си как разказваше за баща си, дядо Йоаким. Такъв беше и той. Животните се успокоявали само като го видели да се приближава. Сякаш разбираха душата му. Гаврил се хранеше бавно, мълчаливо, поглъщайки всяка дума от разговора на възрастните. Погледът му се рееше между чинията с недоядената яхния и прозореца, през който се процеждаше слабата светлина на газената лампа, хвърляща призрачни сенки към тъмния обор, където от стар сигурно вече спеше.
В малкото му сърце се бореха надежда и страх. Мога ли да го посетя утре? Промълви той плахо, вдигайки за миг очи към Димитър. Гласът му беше едва доловим. Не, отсече фермерът твърдо, без дори да го погледне. Вече ти казах, че е опасно и повече не искам да говорим за това. Момчето сведе глава, раменете му леко увиснаха от разочарование. Мъката в детските му очи беше толкова явна, че за миг жегна сърцето на Димитър, но той бързо потисна чувството. Трябваше да бъде строг за доброто на детето. Въпреки забраната, на следващата сутрин, много преди първите слънчеви лъчи да прогонят нощните сенки от двора, Гавриил се събуди. Слънцето едва подаваше огнения си ръб зад далечните планински била. Когато той тихичко се измъкна от къщата, бос, облечен само с късите си панталонки, пристъпваше на пръсти, за да не събуди никого, и се отправи към обора на Цар. Бикът стоеше неподвижно в средата на ограждението, огромен и масивен силует на фона на предутринното небе. Щом видя приближаващата се дребна фигурка на Гаврил, той бавно тръгна към оградата, без следа от предишната си враждебност. От ноздрите му излизаше лека пара в хладния въздух. Момчето взе една малка, стара копа, оставена до кладенеца, напълня със свежа студена вода и внимателно я постави близо до оградата. Сигурно си жаден, прошепна Гаврил, а гласът му беше нежен като утринен ветрец. Тази нощ сънувах, мама, разказвах и за теб. Цар жадно отпи от водата, докато момчето му говореше тихочко, споделяйки детските си тайни и страхове. Разказваше му за съня си от предишната нощ, за това колко много му липсва мама му, за необятната самота, която понякога го обземаше. Знам, че и на теб ти липсва Чичо Иван, прошепна момчето, милайки с поглед мощната шия на бика. Баба Надежда ми разказваше, че той много се е грижил за теб. Но не се притеснявай. Аз мога да ти бъда приятел сега. Ще идвам всеки ден. Тази тайна утринна рутина се повтори през следващите няколко дни. Гаврил се събуждаше преди всички, носеше прясна вода на Цар и му говореше тихочко за няколко минути, преди бързо да се върне в къщата. Никой нищо не подозираше, защото момчето винаги се прибираше в леглото си, преди възрастните да се събудат. Скоро и другите работници във фермата започнаха да забелязват промяна в поведението на Цар. Антон, най-стария ратай, мъж с опитно око за животните, сподели с Димитър. Шефе, Цар е някак по-различен тези дни. Вчера минах прокрай оградата му и той дори не ми обърна внимание. Преди щеше да се втърне към мен, сякаш ще събури всичко по пътя си. Сигурно е болен нещо, отвърна Димитър, макар и в гласът му да нямаше особена убедителност. Опитваше се да намери логично обяснение, но образът на Гаврил, спокойно галещ бика, не излизаше от ума му. Ще помоля доктор Христо да го прегледа пак. Но когато ветеринарът пристигна за да прегледа Цар, той завари едно пълно здраво и очудващо спокойно животно. Много по-спокойно, отколкото очакваше, и сигурно по-спокойно от последния път, когато го бе виждал отблизо. Не разбирам, каза доктор Христо, прибирайки инструментите си. Лицето му изразяваше искрено недоумение. Според прегледа той е в перфектно здраве. Дори изглежда... Да, изглежда като съвсем друго животно. По-олегнало, по-уверено. Тайната на Гаврил обаче не остана скрита задълго. Разкрия Гошо, 16-годишният син на Антон, любопитно и палаво момче. Една сутрин той стана по-рано от обикновено, за да отиде за риба в малкия язовир на фермата. Минавайки покрай обора на Цар, той видя нещо, което го накара да спре и да взгледне, не вярвайки. Малкият Гаврил стоеше до ограната и тихо разговаряше с огромния бик, а Цар слушаше с наведена глава, сякаш разбираше всяка дума. «Тате, няма да повярваш какво видях», разказа развълнувано Гошо на Антон по време на обядната почивка. Момчето едва сдържа вълнението си. «Какво е станало, сине?» попита Антон, отхапвайки голям залъх хляб. «Кълна се, тате! Малкият Гаврил, той беше там при Цар и си говореше с него сякаш е човек. Говореше му тихочко, а бикът го слушаше с цялото си внимание. Сякаш реално разбираше какво му казва. Дори не мръдваше». Новината стигна до ушите на Димитър още самият след обед. Обзет от гняв, но и от дълбоко безпокойство, той веднага тръгна да търси Гаврил. Намери го да си играе кротко в двора с няколко съчки, строещ някаква изобразена къщичка. «Гаврил, ела тук!» извика Димитър със строг глас, който накара момчето да подскочи. Мълчуганът сведе глава, бавно се приближи, вече усещайки, че е сгазил лука. «Верно ли е, че си ходил с Кришно при Цар?» Гаврил сведе още по-ниско глава и кимна утвърдително.
без да каже и дума. Малките му рамене потрепваха. Колко пъти ти казах, че е опасно? Гласът на Димитър се повиши, ставайки заплашаващ. Можеше да пострадаш. Не разбираш ли? Стопанинът Димитър Петров беше на ръба на отчаянието. Вече 3 дълги месеца, откакто старият му ратай, Иван, изчезна безследно, без дори дума за сбогом. Никой не смееше да припари до Цар, могъщият бик на фермата. Всяко приближаване до животното, тежащо почти половин тон, завършваше с яростна атака. Цар се беше превърнал в истинска заплаха и скитните поля на ферма Слънчев склон, сгушена в полите на Стара планина, недалеч от китното селце Боженци. Въздухът във фермата тегнеше, пропит с тревогата на Димитър и негласния страх на останалите работници. Дните се нижиха в безплодни опити да се намери решение за буйния нрав на Цар, а нощите носеха на Димитър само тревожни мисли и спомени за по-добри времена, когато смехът на покойната му съпруга Маргарита оттекваше из двора. Точно тогава, в едно мрачно вторнишко утро, сякаш изпратено от самата съдба, се появи момчето – Гавраил. Едва 5 годишен, той пристигна с улющена жигула, докарана от словоохотлива социална работничка от близкият областен град. Детето, с тънки крачета и ръчички, изцапани с прах от дългия път, беше син на далечна братовчетка на Маргарита, жена, която Димитър смътно си спомняше от редките семейни сбирки. Гаврил нямаше никого другиго на този свят. Майка му, Камелия, бе починала неотдавна, оставяйки го сам да се бори с неразбираемия и често враждебен свят на възрастните. Димитър, мъж на 58 години, с лице обрулено от вятъра и белязано от грижи, с мъка скриваше неохотата си да приеме детето. Преди 2 години бе загубил своята Маргарита заради коварна сърдечна болест и оттогава живееше единствено за работата във фермата, превърнала се в негово единствено убежище и смисъл. Мисълта да се грижи за малко момче, за същество толкова крехко и невинно, го плашеше повече от всеки разярен бик. Той не знаеше нищо за отглеждането на деца. Ръцете му, загрубели от тежкия труд, бяха свикнали да държат юзди и вили, а не малки доверчиви ръчички. Фермата, с нейните ежедневни опасности и суров живот, му се струваше неподходящо място за едно дете, особено за такова, което вече бе изпитало горчивината на загубата. Това момче няма къде да отиде, господин Димитър. Настоя обаче баба Надежда, неговата икономка, докато слагаше чиния с топла супа пред Гавраил. Тя беше дребна, жилава жена на 62 години, с благи очи и ръце, които сякаш никога не си почиваха. Грижи се за къщата и за Димитър повече от 15 години, още от времето, когато Маргарита бе жива и познаваше всяко кътче от душата на стопанина си. Покойната госпожа Маргарита винаги казваше, че семейството си е семейство, колкото и далечно да е. Кръвта вода не става. Нейният глас беше тих, но твърд, пропит с мъдростта на годините и с непоклатимата вяра в доброто. Димитър изсумча, прокарвайки ръка през уредяващите си посивели коси. Не знам нищо за гледане на деца, Надеждо. Тук не е място за хлапета. Повтори той, но в гласа му вече се долавяше колебание. Глупости, отговори баба Надежда, поставяйки решително ръце на кръста си. Тази ферма е видяла как се раждат и израстват много добри хора. Момчето ще свикне. А и ти ще свикнеш. Една къща не е къща без детски смях, Димитре. Откак Маргарита си отиде, тази къща заприлича на гробница. Може би това дете е дар от Бога, за да стопли отново сърцето ти. Гавриил се хранеше мълчаливо, почти безшумно, а големите му кафяви очи, обрамени с дълги мигли, погръщаха всичко наоколо с някакво особено, зряло любопитство. Беше слабо дете с разрушени кестеняви коси, които падаха над високото му чело, и простички износени дрехи, които очевидно вече му бяха малки. Не говореше много. Почти никак. Само кимаше с глава, когато го питаха нещо, сякаш думите бяха твърде тежки за крехките му рамене, или сякаш се страхуваше да не наруши тишината, която го обгръщаше като защитна мантия. В погледа му се четеше смесица от тъга, предврещенна мъдрост и някаква необяснима сила, която караше Димитър да се чувства неловко. Имаше нещо в това дете. Нещо необикновенно, което го привличаше и плашеше едновременно. Целият следобед Димитър се опитваше да избягва присъствието на момчето, потънал в обичайните си фермерски задължения. Но мислите му непрекъснато се връщаха към малкия Гавриел, към тихите му стъпки и изпитателния поглед. Какво щеше да прави с него? Как можеше един закоравял фермер, свикнал на самота и груба работа, да се грижи за 5-годишно сираче? Чувстваше се неподготвен, изплашен. Смъртта на Маргарита бе оставила празнина в живота му, която той бе запълнил с работа,
превърнало фермата в единственото си убежище. Сега този свят бе нарушен, а бъдещето изглеждаше несигурно и плашещо. Въпреки думите на баба Надежда, той не можеше да си представи как това крехко момче ще се впише в суровия ритъм на фермерския живот. И все пак, някъде дълбоко в себе си усещаше, че не може просто да го отпрати. Образът на Маргарита, нейната доброта и състрадание не му даваха мир. Тя никога нямаше да остави дете в беда. Вечерта, докато Гавраил спеше кротко в малката стая за гости, Димитър и баба Надежда седяха в кухнята. Огънят в печката пръщеше тихо, хвърляйки танцуващи сенки по стените. «Той е добро момче, Димитре», каза баба Надежда, нарушавайки мълчанието. «Тихо е, на очите му говорят много. Виждам в тях същата доброта, която имаше и Маргарита». Димитър вздъхна тежко. «Може би си права, Надеждо, но се страхувам. Страхувам се, че не мога да му дам това, което му е необходимо. Страхувам се да не го разочаровам. Любов му трябва, Димитре. Само любов. И малко търпение. Другото ще се нареди». Думите й бяха прости, но изпълнени с вяра. Димитър погледна през прозореца към тъмнещите силуети на конюшните и оборите. Фермата беше целият му живот. Може би, само може би, в този живот имаше място и за едно малко, тъжно момче. Дъждът навън беше намалял до ситен рамеж, но мракът все още беше плътен. Гаврил се спусна бос от ниския прозорец, краката му потъваха в разкаляната земя. Тръгна през двора, без да се страхува от тъмнината или от призрачните силуети на сградите. Някакъв вътрешен компас, необясним и силен, го водеше напред, през овощната градина, покрай зеленчуковите лехи, към стария полуразрушен навес в най-далечния край на имота. Място, което не се използваше от години и бавно се рушеше под напора на времето и стихиите. Точно там, сгушен под прогнилия покрив, треперещ не толкова от студ, колкото от страх, стоеше цар. Огромното животно изглеждаше изгубено и жалко в мрака. Далеч от сигурността на своя обор, светкавиците, които все още раздираха небето в далечината, хвърляха зловещи от блясъци върху мощното му тяло. «Цар!» повика Гавриил тихо, приближавайки се бавно, без резки движения. Гласът му беше мек и успокояващ. Бикът вдигна ляско глава, очите му блестяха оплашено в мрака. Но щом видя дребната фигурка на момчето, от гърдите му се изтъргна нисък, треперещ звук, почти като въздишка на облегчение. Той направи няколко несигурни крачки към Гавриил. «Знам, че се оплаши от бурята», каза момчето, протягайки малката си ръчичка. Цар наведе огромната си глава и позволи на Гавриил да докосне влажната му муцуна. «Но аз съм тук сега. Всичко е наред. Хайде да се прибираме у дома, а?» Сякаш разбрал всяка дума, цар кротко последва момчето. Гавриил вървеше отпред, говорейки му тихо и окуражително, а бикът, тежащ почти половин тон, го следваше послушно като агънце през скалния двор, обратно към светлините на фермата. Именно така ги завари Димитър след близо 2 часа безплодно търсене и с околностите. Фермерът, мокър до кости и изтощен, тък му се прибираше към къщата, когато видя сцената, която го остави безмълвен. Гавриил, също мокър и кален, но с уверена крачка вървеше спокойно по трамежа, а след него, на не повече от крачка разстояние, го следваше цар. Бикът, който доскоро всяваше ужас у всички. «Гавриил!» извика Димитър. Гласът му беше смесица от облегчение, изумление и все още прокрадващ се страх. Той хукна към тях. Момчето се обърна и му махна с ръка, а на лицето му грееше невинна усмивка. «Намерих го, чичо Димитър. Беше се оплашил в стария навес». Димитър спря на няколко метра от тях, все още неспособен да повярва на очите си. Цар остана абсолютно спокоен до Гаврил, сякаш беше най-кроткото домашно куче. Как успя?» промълви Димитър, поклащайки невярващи глава. Думите му се губеха. «Той просто дойде с мен», отговори Гаврил простичко, сякаш това беше най-натуралното нещо на света. Постепенно започнаха да пристигат и другите мъже от потярата, привлечени от гласовете. Антон, Гошо, дори баба Надежда, която бе открила, че Гаврил не е в станията си и бе изпаднала в паника. «Гаврилчо!» извика тя с облегчение,
притискайки момчето към себе си. Как ни изплаши само детенце? Извинявай, бабо Надеждо, но аз знаех къде е той, каза момчето уверено. Доктор Христо, който също бе повикан да помогне в издирването, пристигна в този момент и застана като хипнотизиран, наблюдавайки невероятната сцена. За 30 години ветеринарна практика. Никога не съм виждал подобно нещо, промълми той, а в гласа му се долавеше страхопочитание. Димитър бавно се приближи до момчето и бика. Цар дори не трепна. Гаврил, как разбра къде е? Момчето се замисли за момент. Ами, когато аз съм тъжен или оплашен, обичам да се крия на тихи места. Помислих се, че и той ще иска така. Император позволи на Димитър да го доближи и да го поведе обратно към сигурността на обора. През целия път бикът държеше главата си ниско, близо до Гаврил, сякаш търсеше неговата закрила. През онази паметна нощ, докато баба Надежда къпеше Гаврил с топла вода, за да свали от него студа и калдата, Димитър остана в кухнята, потънал в дълбок размисъл. Думите на доктор Христо, който пиеше горещо кафе, приготвено от икономката, отекваха в ума му. Това момче има нещо специално, Димитре. Нещо, което рядко се среща. Точно това ме притеснява. Защо да те притеснява? Да той спаси положението тази нощ, спаси твоя бик. Димитър вздъхна тежко. Защото не знам как да се справя с това. Никога не съм имал деца, Христо. А сега се появява това момче, което прави неща, които просто не разбирам. Може би не е нужно да ги разбираш. Може би просто трябва да ги приемеш. Да приемеш него. На следващия ден историята за това как малкият Гавриил е намерил и довел братно избягалия цар се разнесе светкавично из цялата околност. Фермата на Димитър стана обект на любопитни посещения от съседни стопани, които искаха да видят момчето, което окрутява бикове. Това са измислици, преувеличения. Опитваше се да ги разубеди Димитър, говорейки с бай Иван, негов стар съсед и приятел. Но бай Иван поклати мъгроха длани. Димитре, познавам те от 20 години. Никога не си бил човек, който се измисля истории. Щом ти казваш, че се е случило, значи се е случило. А и видях с очите си как бикът те последва с нощи. Доктор Христо, който бе останал за по-дълго, предложи на Димитър да направят един експеримент, да оставят Гавриил да общува с цар под негово наблюдение. Искам да разбера по-добре тази връзка. Може да ни помогне да разберем повече за поведението на животните. След известно колебание и при настоятелните пълни надежда погледи на Гавриил, Димитър се съгласи. Но при най-малкия знак на неопасност веднага го извеждате. Час по-късно в обора на цар се разигра поредната невероятна сцена. Бикът, който обикновено се нервираше от присъствието на много хора, остана пълно спокоен до Гаврил. Момчето галеше врата му и му говореше тихичко. «Попитай го нищо», предложи доктор Христо. «Каквото и да е». Гаврил се обърна към цара. «Спомняш ли си Чичо Иван? Баба Надежда ми каза, че той много добре се е грижил за теб». При споменаването на името на измислилия ратай, цар устри уши и издаде нисък, мучащ звук, изпълнен с някаква необяснима тъжа. След това бавно наведе глава към гърдите на Гаврил, в жест, който поразително приличаше на прегръщане. «Боже мой!» прошепна бай Иван, който наблюдаваше отстрани. «Никога не съм виждал подобно нещо». По-късно насаме доктор Христо сподели с Димитър своите наблюдения. «Спокойно, Димитре. Не е нищо лошо. Но това момче има истинска вродена способност да общува с животните. Виждал съм подобни случаи и преди, макар и рядко, но никога толкова ясно изразено. Не е някаква мистика или свръхестествена сила, по-скоро е инстинктивно разбиране на техния език, езика на тялото, на емоциите. Някои хора просто се раждат с тази чувствителност. «И какво да предлагам да направя?» пита Димитър, все още объркан. «Остави го да развие тази дарба. Под наблюдение, разбира се. Но не се опитвай да потискаш нещо, което очевидно е част от неговата същност». Думите на ветеринара отекваха дълго в съзнанието на Димитър. През онази паметна нощ той проведе дълъг разговор с баба Надежда. Покойната Маргарита винаги казваше, че всичко в живота се случва с причина, каза икономката, докато миеше чиниите от вечерята. Може би Гаврил дойде тук точно заради цар, или може би цар беше проблемът, за да може Гаврил да намери своя дом. Тази нощ баба Надежда, докато подреждаше осталите вещи на Маргарита в един скрин, попадна в кутия с остали пожълтели фотографии.
На една от тях Маргарита държеше бебе, а до нея стоеше млада жена, която Димитър разпозна като Камелия, братовчетка на Маргарита и майка на Гаврил. «Димитре, ела да видиш!» извика тя развълновано. На друга снимка, датирана от преди около 3 години, се виждаше малко момченце на около 2 годинки, което си играеше в двора на фермата. Момченцето поразително приличаше на Гаврил, а в дъмбаното на снимката на пасището се виждаше малко теленце. «Господи!» прошепна Димитър, взимайки снимката с треперещи ръце. «Това е Гаврил! А това теленце, това е Цар като малък! Те се познават отпреди!» Внезапно всичко си дойде на мястото. Дълбоката необяснима връзка между момчето и бика имаше своето начало в миналото, в дните, когато Маргарита е била още живе. На сутринта Димитър показа снимките на Гаврил. «Спомняш ли си да си идвал преди тук, Гаврилчо?» Момчето дълго разглеждаше фотографиите. «Мисля, че си спомням. Спомням си една песничка, която леля Маргарита ми пееше». И той тихо запя мелодия, която Димитър веднага разпозна. Любимата песничка на покойната му съпруга. Сълзи нахлунаха в очите на фермера. «Знаех си», промълви той, притискайки момчето до себе си. «Ти си бил част от семейството още преди да дойдеш тук да живееш. И Цар също те помни. Затова толкова много ти вярва». Гаврила избра една снимка, на която беше в прегръдките на леля Маргарита, а малкият Цар игриво подскакаше до тях. «Сега разбирам», каза тихо момчето. «Сега разбирам защо тук се чувствам като у дома си. Защото това е твой дом, сине». И за първи път от много време насам, той почувства как сърцето му се изпълва не с мъка, а с топла, всеобхващаща любов. От онзи паметен ден, когато старите фотографии разкриха неочакваната истина за миналото на Гаврил и Цар, животът във ферма Слънчев склон неусетно, но безвъзвратно се промени. Димитър вече не гледаше на малкото момче като на бреме или на трапник, а като на скъпа частица от семейството, която съдбата му бе върнала по неочакван начин. Сърцето му, бронирано от години на самота и скръб, бавно започна да се отваря, пропускайки топлината на детската обич и невинност. Страховете му не бяха изчезнали напълно, но сега бяха смекчени от едно ново, непознато доскоро чувство на бащинска нежност и отговорност. Гавраил, усетил тази промяна, разцъфтя като нежно цвете под ласкавите слънчеви лъчи. Тихите му утринни посещения при Цар вече не бяха тайна, а се превърнаха в част от ежедневието на фермата, наблюдавано с умиление от баба Надежда и с растящо любопитство и уважение от Димитър и останалите работници. Момчето започна да помага и с другите животни във фермата. Сякаш по някакво чудо неговото спокойно присъствие и нежен допир имаха същия успокояващ ефект върху нервните коне, мнителните крави и дори върху вечно крякащите кокошки в курника. Животните, които преди бяха неспокойни или плашливи, сега приемаха близостта му с видимо доверие. «Никога не съм виждал добитъка толкова спокоен, шефе», коментираше често Антон, докато наблюдаваше как Гавраил внимателно разресва гривата на най-станата кобила в конюшнята. Сякаш това момче донесе някакъв мир на това място, сякаш самата земя въздъхна с облегчение. Димитър, виждайки естественият усет на Гаврил, започна да го учи на малките тайни на фермерския занаят. Показваше му как да се грижи за животните, как да разпознава признаци на болест, как да поддържа чистота в оборите. Дори го водеше със себе си, когато обикаляше имота, обяснявайки му за различните култури, за смяната на сезоните и за вечния кръговрат на живота и смъртта в природата. Доктор Христо, с честите си посещения, също допринасяше за обучението на момчето, показвайки му основни ветеринарни практики и разпалвайки любопитството му към науката за животните. «Това момче има огромен потенциал, Димитре», казва веднъж ветеринарът, докато наблюдаваше как Гаврил внимателно превързва леко нараненото кръгче на едно агънце. «Може да стане велик ветеринар някой ден. Или пък специалист по поведение на животните, кой знае». «Той още само на 5 години, Христо», отвръщаше Димитър с усмивка, която вече не беше толкова рядка. «Има много време да реши какъв иска да бъде». Но в гласа му се долавяше нескрита гордост. «Верно е, но е хубаво семената да се посеят отрано», отвръщаше мъдро доктор Христо. Гаврил се развиваше бързо, попивайки знания като гъба. С помощта на баба Надежда, която с търпение и любов му показваше буквите, той скоро започна да срича, а след това и да чете простички детски книжки. С Димитър пък учеше основни сметки, броейки пилетата в курника или чувалите с фураж в хамбара. Но най-много от всичко той попиваше знанията за животните, които възрастните му предаваше. Цар, верният му приятел, се превърна не само в негов най-добър другар,
но и своеобразен партньор в работата. Бикът, с присъщата си интелигентност и спокойствие, помагаше на Гавриил да обучава другите животни в фермата, служейки им за пример за спокойно и послушно поведение. «Виж сега, цар», казваше Гавриил на бикът, докато се опитваше да успокои една млада шарена крава, която се страхуваше от ветеринарната игла. Кравата се страхува от ваксината. Покажи как се прави, моля те. И цар, като че ли разбирайки задачата се, бавно се приближаваше към изплашената крава, заставаше неподвижно до нея, докато доктор Христо уж му поставаше ваксина, без да наистина да го буде, и оставаше напълно спокоен. Кравата, виждайки, че огромният бик не изпитва страх, постепенно се успокояваше и позволяваше на ветеринара да си свърши работата. Импресионантно, просто импресионантно, мърмореше доктор Христо всеки път, когато ставаше свидетел на подобни сцени, клатейки невярващо глава. Но, както често се случва в живота, спокойствието не трае вечно. Един слънчев следобед във фермата пристигна непознат мъж с лъскава кола и скъп костюм, който рязко контрастираше с селската обстановка. Представи се като Виктор Стоянов и заяви, че идва по работа. Интересуваше се от закупуването на цар. «Чух, че имате изключителен бик за разплод», каза Виктор на Димитър, оглеждайки с преценяващ глед двора и сградите. Гласът му беше уверен, леко натрапничев. «Цар не я продава», отговори Димитър незабавно, усещайки как старата тревога отново се надига в гърдите му. Още не съм казал цената», усмихна се леко Виктор. «Плащам 15 000 лева, кеш». Сумата беше изкусителна. Димитър знаеше, че фермата изпитва финансови затруднения още от смъртта на Маргарита. Болестта й бе погълнала голяма част от спестяванията им, а след това сякаш той бе изгубил предишният си хъс за работа и печалба. 15 000 лева щяха да решат много от натрупаните проблеми. Щяха да покрият дълговете, да позволят наемането на още работна ръка, дори да остане нещо за така необходимият ремонт на покрива на къщата. Трябва да помисля, каза Димитър неохотно, избягвайки погледа на Виктор. За какво? Това е отлична оферта за бик, който, доколкото разбирам, служи предимно за разплод. Или може би вече и дой за това не е много подходящ предвид възрастта му. Той служи и за други неща. Промърнат Димитър, но гласът му прозвуча неубедително дори за самия него. Гавриил, който се играеше наблизо в дворът, дочу разговора и веднага дотича при възрастните. Лицето му беше пребледняло от тревога. «Чичо Димитър, вие ще продавате ли цар?» поита той с треперен глас. «Просто разговаряме, Гаврелчо», отвърна Димитър, опитвайки се да звучи спокойно, но усещаше как сърцето му се скъвява от болката в детските очи. «Това е ли момчето, за което се говори, че укротява бика?» попита Виктор, оглеждайки Гавриил от глава до пети с нескрито любопитство и лека насмешка. «Той никого не укротява», каза Димитър отбранително. «Те са приятели». «Приятели? Бикът няма приятели, драги ми господине. Бикът има стопанин и служи на стопанина си». Гавриил погледна Виктор с явна неприязен. «Цар не е на ничий. Той е мой приятел». «Разбира се, момченце, разбира се. И аз съм приятел на моите кокошки в курника». Иронията в гласа му не отбегна на никого. Думите на Виктор Стоянов, изпълнени с пресметлива ирония, оставиха горчив вкус в устата на Димитър. Докато гостът се качваше обратно в лъскавата си кола, обещавайки да се върне на следващия ден за окончателен отговор, фермерът усети как тежестта на света се стоварва върху раменете му. 15 000 лева. Сумата се въртеше в ума му, примамлива и същевременно плашеща. С тези пари можеше да изплати всички натрупани дългове, да закупи нов трактор, за който отдавна мечтаеше, да ремонтира покрива на къщата, който течеше при всеки по-силен дъжд. Фермата щеше да живне, да се изправи на крака. Но на каква цена? След като Виктор си тръгна, Димитър дълго крачи из двора, потънал в мисли. Слънцето бавно се спускаше зад планинските върхове, обагряйки небето в кърваво-червени и виолетови нюанси, но той не забелязваше красотата на залеза. Образът на цар, горд и могъщ, се смесваше с образът на малкия Гавриил с неговите тъжни, умоляващи очи. Можеше ли да ги предаде? Можеше ли да пожертва тяхната уникална връзка заради финансова стабилност? Гавриил го намери до оградата на цар. Момчето не играеше, не се смееше. Лицето му беше сериозно и изпълнено с тревога, която не подхождаше на крехката му възраст. «Чичо Димитър», започна той тихо, гласът му едва се чуваше. Ти наистина ли ще го продадеш?» «Не знам, Гаврилчо, фермата има нужда от пари. Много пари». Той се опита да звучи делово, но усещаше как сърцето му се свива. «Но, ако цар стане много тъжен в новия си дом, ако не му хареса там?» В очите на момчето блестяха сълзи. «Ще свикне, сигурно»,
отвърна Димитър, но думите му прозвучаха хукво дори за самия него. Ами ако не свикне? Ами ако стане като тогава, когато Чичо Иван си тръгна? Въпросът на Гавраил прониза Димитър като остър нож. Той си спомняше много добре онзи период. След изчезването на Иван, цар беше станал неузнаваем, агресивен, неспокоен, отказваше да се храни. Бяха нужни седмици, докато животното поне малко се успокои, и то само благодарение на необяснимата намеса на Гавраил. Кой можеше да гарантира, че сега няма да е още по-зле, ако го отделят на сила от единственото същество, на което изглеждаше, че има пълно доверие? Гавраил беше прав. Цар не беше просто добитък, той имаше чувства, привързаности. Понякога Гавраил се налага да взимаме трудни решения. Опита се да обясни Димитър, но усещаше колко неадекватни са думите му. Но той ни вярва. На мен и на теб, прошепна момчето. Ако го продадем, ще бъде сякаш ние сме си тръгнали и сме го оставили съвсем сам. Димитър погледна към цар, който пасеше спокойно наблизо, без да подозира за разговора, който решаваше съдбата му. Огромното животно излъчваше сила и достоинство. Ще поговоря с баба Надежда за това, каза накрая той, повече на себе си, отколкото на момчето. Нуждаеше се от съвет, от нейната мъдрост, която толкова пъти го бе измъквала от трудни ситуации. През онзи вечер, след като Гавраил си легна, Димитър сподели дилената си с икономката. Кухнята беше тиха, само пращенето на огъня в печката нарушаваше мълчанието. 15 000 лева, Надеждо. Това са много пари, каза той, гледайки в пламъците. Много са, Димитре, много, съгласи тя, без да вдигне поглед от плетивото си. Но струва ли си? Какво да си струва, Димитре? Да разбием сърцето на Гавраил и на цар? Баба Надежда остави плетивото си в скутаса и го погледна право в очите му. Не преувеличавай, Надеждо. Това е просто един бик. За Гавраил не е просто бик, Димитре. Той му е най-добрият приятел. Единственият истински приятел, когото е имал, откакто е загубила майка си. А за цар Гавраил е единственият човек, на когото има пълно доверие, единственият, който успя да достигне до душата му. Думите й бяха тихи, но твърди. Димитър вздъхна тежко. Мислиш, че съм станал прекалено сантиментален, така ли? Мисля, че си станал човек, Димитре. Истински човек. Покойната Маргарита би се гордеяла с теб, ако можеше да те види сега. Как знаеш? Защото тя всинаги казвала, че парите идват и си отиват, но истинската обич, чистата връзка между живите същества, тя е завинаги. Това е това, което остава. На следващата сутрин Гавраил се обуди преди изгрев слънце. Сърцето му беше свито от лошо предчувствие. Той отиде право в обора при цар. Бикът сякаш усещаше, че нещо е различно, защото беше по-неспокоен от обикновенно и не се отделяше от момчето. Не знам дали ще останеш друг, приятелю, прошепна Гавраил, прегръщайки мощния врат на цар. Сълзи напираха в очите му. Баба Надежда, която наблюдаваше сцената от прозореца на кухнята, трябваше да избърши очите си с крайчето на престилката. Когато Виктор Стоянов пристигна с колата си, за да получи отговора на Димитър, фермерът го чакаше на верандата. Лицето му беше спокойно, но в очите му се чеше непоколебима решителност. И какво решихте? Попита нетърпеливо Виктор, без дори да слезне от колата. Реших, отвърна сбавно. Димитър, цар не се продава. Как така не се продава? Намръщи се бизнесменът. Предложих ви 15 000 лева. Благодаря за предложението, но той не се продава. Защо? Да не бие заради хлекато. Присмя се Виктор. Заради цялото семейство, отвърна твърдо Димитър. Цар е парт от нашето семейство. Виктор Стоянов поклати раздразнително глава. Ще съжалявате. Един стар бик не струва нищо. С тези думи той запали с двигателя и колата му изчезна в облак прах. Щом Виктор си тръгна, Гавраил дотича на верандата. Очите му блестяха с надежда. Чичо, Димитър, човекът си тръгна. Това означава ли? Означава ли, че цар ще остане? Остана, Гавраилчо, усмихна се Димитър. Момчето извика от радост и се хвърли в прегръдките на фермера, стискайки го със всичка сила. Благодаря ти, Чичо Димитър. Но, додаде Димитър, потупвайки го по гърба, сега ще трябва да ми помагаш още повече във фермата, разбрали? Щом не продадохме цар, ще трябва да работим двойно. Ще помагам. Във всичко ще помагам, обеща щастливо Гавраил. Решението да запазят цар донесе нова неопечатана енергия в фермата. Гавраил, мотивиран от благодарност и щастие, започна да се посвещава още по-усърдно на грижите за животните. Димитър с изненада забеляза, че присъствието на момчето подобряваше не само поведението на животните, но и общата производителност на фермата. Кравите даваха повече мляко, кокошките снасяха повече яйца, а конете бяха по-лесни за управление. Ти наистина имаш специална дарба, Гаврил, каза му доктор Христо по време на едно от посещенията му. Мислил ли си да учиш ветеринарна медицина, когато пораснеш? Мога ли да уча ветеринарна медицина и да продължа да живея тук, с Чичо Димитър и с цар? Разбира се, че можеш, отвърна Димитър, а в гласът му прозвуча неподражаема топлина.
Това е твоя дом, Гавриил. Думата дом изпълни Гавриил със щастие, каквото никога досега не е изпитвал. За първи път, откакто беше загубила майка си, той се чувстваше истински сигурен, обичан и на мястото си. Но спокойствието в ферма Слънчев склон скоро отново бе нарушено, този път от неочакваната и мистериозна болест на Цар. Бикът, който винаги бе жизнен и здрав, изведнъж стана апатичен, изгуби апетит и прекарваше по-голямата част от деня легнал в сянката на обора. Доктор Христо го прегледа обстойно, но не откри никакви физически причини за състоянието му. Температурата е нормална, налягането е добро, физически изглежда напълно здрав, заключи озадачено ветеринарят. Не мога да си обясня какво му е. Гавраил, който не се отделяше от Цар по време на целия преглед, тихо каза: той е тъжен, докторе. Тъжен ли? Доктор Христо и Димитър се спогледаха. Да, кимна момчето, тъжен е, както когато човек усеща, че ще изгуби някой много важен за него. Гавраилчо, намеси се Димитър, ти каза, че усещаш емоциите на животните, нали? Да, чичо Димитър. А какво точно усещаш от Цар сега? Гаврил постави ръка на мощният врат на бикът и затвори очи за момент, сякаш се вслушваше в нещо недоловимо за останалите. Той се страхува, прошепна накрая. Страхува се? От какво? Попита Димитър. Страхува се да не остане сам. Отново. Доктор Христо се приближи до Димитър. Възможно е, Димитре, каза той тихо. Възможно е животното да е развило нещо като тревожност от раздяла. Той усети, че почти беше продаден и сега се страхува да не бъде изоставен отново. Това обяснява апатията и липсата на апетит. И как се лекува това? Попита Димитър притеснено. С търпение, постоянство и много обич. Гаврил трябва да прекарва още повече време с него, да му показва, че няма да го изостави, че е в безопасност. И Гаврил го направи. През следващите няколко дни той буквално не се отделяше от Цар, носеше храната си и се хранеше до него в обора, пишеше домашните си, седнал на бали слама до огромното животно и дори няколко нощи спа неспокойно на мекото сено, само за да бъде близо до приятеля си. Не можеш да спиш в обора всяка нощ, Гаврил, каза му Димитър една сутрин, макар и в гласът му да нямаше предишната строгост. Но той сънува кошмари, когато не съм тук, отвърна простичко момчето. Разказва ми ги. Димитър вече започваше да приема, че връзката между Гавриил и Цар надхвърляше всичко, което той можеше да разбере с разума си. И чудото се случи. Постепенно, ден след ден, Цар започна да се подобрява. Апетит му се върна, енергията му се възстанови и той отново започна да участва в игрите и заниманията с Гаврил. «Ела, Цар!» казваше Гаврил, соцейки определено място, и бикът веднага отиваше там. «Спри! Легни! Стани!» Цар изпълняваше всяка команда с послушание и желание да угоди на малкия си приятел. Антон и другите работници често спираха работата си, за да наблюдават тези необикновени тренировъчни сесии, клатейки глави с очудване. Славата на Гаврил и Цар се започна да разсенася из целия регион. Фермери идваха отдалеч, за да видят момчето, което обучава бикове, и да поискат съвет как да се справят със своите проблемни животни. «Доведете животното тук», казваше Гаврил на посетителите. «Нека поговоря с него». И почти винаги проработваше. Гаврил успяваше да успокои буйни коне, агресивни крави и дори кучета, които не се подчиняваха на стойпаните си. «Как го правиш?» попита един посетител Гаврил, след като бе успокоил кон, който от седмици не позволяваше на никого да го доближи. «Аз просто слушам какво се опитват да ми кажат. Те също говорят, само че по различен начин». Димитър осъзна, че Гаврил развива репутация, която би могла да се превърне в източник на доходи за фермата. След говор с баба Надежда и самия Гаврил, който бе щастлив от идеята да помага на още повече животни, те решиха да започнат да приемат консултации. Парите щяха да се използват за подобряване на фермата и за нуждите на тяхните собствени животни. Ветеринарните консултации на Гаврил скоро се превърнаха в процъфтяващ бизнес. Димитър инвестира спечелените пари в подобрения. Ремонтира сградите, закупи ново оборудване и дори построи малък импровизиран кабинет, където Гаврил можеше да приема животните. «Напредваме, Надеждо», каза една вечер Димитър на икономката. И Гаврил никога не е бил по-щастлив, добави тя с усмивка. Беше истина. От плахо и изплашено момче,
Гавриил се бе превърнал в уверено и целеустремено дете. Умението му животните му даваше сигурност и самочувствие, а Цар продължаваше да бъде негов главен партньор, помагайки в демонстрациите и служейки за пример. Доктор Христо дори започна да води студенти по ветеринарна медицина, за да наблюдават работата на Гавриил. Това е по-ефективно от всяко успокоително, обясняваше той на бъдещите ветеринари. Момчето успява да комуникира животните на емоционална честота, която ние възрастните често сме изгубили. Животът във фермата навлезе в хармоничен ритъм. Една вечер, когато Димитър наблюдаваше как Гавриил и Цар заедно успокояват една нервна кобила, той каза: „Вие двамата сте страхотен екип." „Ние сме семейство, Чичо Димитър", поправи го Гавриил с усмивка. Думата семейство докосна дълбоко Димитър. От много време не се беше чувствал част от истинско семейство. „Да, така е", съгласи се той, а гласът му леко пресикна. „Ние сме семейство." Баба Надежда, която чу разговорът от верандата, се усмихна през сълзи. Години по-късно, когато Гавриил вече беше млад мъж и следваше ветеринарна медицина в университета, той все още се събуждаше всяка сутрин, за да поздрави Цар. А бикът, вече устарял, но все така силен и мъжествен, отвръщаше със същата обич и доверие, както в първите дни. „Някои приятели са за цял живот", казваше Гавриил на посетителите, които го питаха за връзката му с Цар. „А някои семейства са избрани от сърцето", добавяше Димитър, горд с сина, когото съдбата му беше изпратила. Ферма Слънчев склон процъфтяваше не само като стопанство, но и като символ на това, че истинската любов може да преобрази всяка ситуация, колкото и трудна да изглежда в началото. И така една ферма, един самотен мъж, едно сираце и един буен бик намериха своя общ път към щастието, водени от невидимата, но мощна сила на една необикновена връзка, докоснала душите им завинаги.